17 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 65%. Атмосферното налягане е 1002 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. В следобедните часове ще бъде облачно, ще вали и дъжд, очакват се и гръмотевици. Вятърът ще е умерен от запад. Максималната температура за деня няма да надвиши тази от момента, а именно 17 градуса.